Здравейте! В това видео ще ви покажа как да разделим трицифрено число с опашка. В случая ще вземем числото 822, което ще разделим на 6. Започваме да делим от стотиците. В случая стотиците се намират в лявата страна. Делим 8 на 6. В числото 8 имаме само веднъж 6, затова в отговора записваме единичка. Сега извършваме обратното действие умножение. 1 по 6 е 6. От 8 изваждаме 6 и получаваме 2. За да продължим да делим числото 822, трябва да свалим следващото число, което е 2. Записваме се 2 и получаваме 22. Сега трябва да разделим 22 на 6. 22 на 6. Колко пъти го има? Колко пъти има 6 в 22? 4 по 6 е 24, затова взимаме по-малкото число 3. 3 по 6 е 18. В отговора записваме 3. Извършваме умножението. 3 по 6 18. Записваме 18. Сега изваждаме от 22 18 и получаваме 4. За да приключим делението, трябва да свалим последното число, което е 2. Получаваме 42. Сега разделяме 42 на 6. Получаваме 7. Записваме в отговора 7. Извършваме обратното действие. 7 по 6 42. Изваждаме 42 от 42 и получаваме 0. С това последно наше действие задачата ни е решена. Отговора ни е 137. Сега проверяваме дали сме решили правилно задачата. Проверката ще направим като умножим числото 137 по 6. Умножаваме 6 по 7, което е 42, 6 по 3 18 и 6 по 1 6. Сега ги събираме. 2, 4 плюс 8 12, 1 на ум, 1 плюс 1 2 и 6 8. Получихме 822, което означава, че нашата задача е правилно решена. Сега да вземем друго число. Ще вземем числото 693. 693, което ще разделим на 3. Отново започваме да делим от стотиците. Делим 3 на 6. 6 на 3, което е равно на 2. Защото 2 по 3 е равно на 6. 6 минус 6 е 0. Записваме 0. След това сваляме следващото число, което е 9. Тук в случая нулата, която е винаги от 5, не се чете, защото всяко число, което започва с 0, не му се чете нулата. Затова взимаме числото 9. 9 разделяме на 3. 9 делено на 3 е 3. В отговора записваме 3. Сега извършваме обратното действие. 3 по 3 9. От 9 изваждаме 9 и получаваме отново 0. Тук по същия начин нулата не се чете. Сваляме следващото последно число 3. 3. Сега разделяме 3 на 3, което е равно на 1. Извършваме обратното действие умножение. 1 по 3 3. Изваждаме 3 от 3, получаваме 0.
С това нашата задача отново е решена. Отговора, който сме получили, е 231. Сега ще направим проверка, като умножим 231 по 3. 3 по 1 е 3. 3 по 3 е 9. 3 по 2 е 6. Получихме 693, което означава, че отново нашата задача е решена правилно.